Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Тихомир Николски. Соникът сочи 20 часа и 57 минути. Отново сме заедно на 18 юли 2014 година, денят е петък. Ще ви представя какво ще ви предложи Penny Market за периода от 21 юли до 23 юли. Пъпеш по-ниско за Гърция 99 стотинки. Гауда е дам за килограм 8,49. Судоред 3 по 120 мл, 3 по 83 грама, 2,25. Какао блок за видове 100 грама 44 стотинки. Бира Кронер 4% алкохол, Кен 500 мл, 59 стотинки. Захар за килограм 1,09. Ние гарантираме винаги свежи плодове и зеленчуци. Домати за килограм 1,79, гъби печурки, порци от България за килограм 2,99. Кисело млеко Триана масленост 2%, 39 стотинки. Масло смес 59 стотинки, нискомаслено 125 грама. Крави сирене саламура 800 грама една опаковка 8,99. Свински врат без кост нарязан 600 грама една опаковка 5,49. Сурова наденица стара планина 550 грама една опаковка 3,99. Кайма смес 89 стотинки, пакет 250 грама. Пилешко филе печено 250 грама 2,79. Ориз бисерен 1,79 за килограм. Пастет апетит фамилия плюс 300 грама бонус 1,55. Рибатон растително масло 185 грама 1,39. Солети 250 грама 59 стотинки. Челен мед болен мед 100% за 1 кг 5,79. Чайни бисквити кристал различни видове 69 стотинки. Негазирана напитка различни видове 3 литра 79 стотинки. Печени бадеми кашу 2,29 детели на 100 грама. Минерална вода 7 литра, изворна вода 1,45, нектар 1,11, праскова плодово съдържание 50%, 1 литър 1,11, уиски 9,99, тут вафла 22 стотинки за шливирове 40 грама. Топено сирене за шливирове 200 грама 1,59. Шницел парти буче 1,99. Колбас, телешки, хамбургски, камчия 300 грама 69 стотинки. Судоред фуник, ванилен шоколад 24 стотинки. Скумалин растително масло в томатен сос 69 стотинки, 160 грама. И само в сряда на 23 юли, 23 юли, само в сряда шоколадови бомбони, морски дар 2,89. Само в сряда. Това ще ни предложи Penny Market за периода 21-23 юли 2014 година. Благодаря ви, че това бяхме заедно и пазарувайте в Penny. Penny Market, град Кърджали, ви очаква. Penny работи за вас.